поздравим Ерменко като победител в серия Супер. Съдията на забоя го насочва към сервизния бокс. Ивайло Бондев. Всички в Плевен познават Ивайло Бондев. Един изключително полезен за моторните спортове човек. Цял живота си има много в тази посока, благодарение на него. Мат от този пистата, тук вече чрез гледане и насочва към къде да излезнат от серията. И така, победителя Ерменко Ерменков, моля за вашите аплодисменти. На второ място Мирослав Йоков, на трето място Иван Пъртенов с 2.21.01 и четвърти Росик Костов. Айде, Резина! Опекал да го. Може и още от 16 години младите любители на високи скорости да се включат в националните шампионати по автомобилизъм. Уверявам ви, че си прекарате много по-добре и с повече адреналин, отколкото в което и да е нощно заведение. С чаша алкохол, не казвам да ви кажем за нещо по-страшно. Тук адреналинът е достатъчно силен. Виждат, че... То са школата парзаля горе на картинга. То е малки. Той е малки карт. И... То няма... Не, трябва да се бият ли? Рали, който да помага тук на организаторите за сигурността. Горе да ръкът се спочна. Национален състезател. Ако искате да стане всичко по-бързо и в срок, може да следвайте указанията на Стоян Радев, за да може да пуснем следващата серия. Много мощни автомобили, много жестока битка се очаква между тях. В момента ситуацията е такава, че от години Илия Царски не е бил толкова далеч от титлата, а вчерашното си каране показва, че апетитите му лично не са намаляли. В същото време може да сте уверени, че водача в временното класиране Константин Маршавелов изобщо не си прави илюзии, че лесно ще даде позицията си. Той печели всичките кръгове от началото на годината. Така че Пламен Капур, същия автомобил Mitsubishi, е достатъчно отдъхан и се камбака, за да се от четвъртата позиция, която е взел в момента, вчерашната тренировка или Кипъл Паренски с един изключително атрактивен автомобил предизвикал доста коментари и смут в автомобилните сервиси, смеявате си през миналата година. Но така или иначе,
Мотора на Русика Мотоспорт успя То няма акумулатор. Не ти го е. много желание, с много къс работи автомобила, така че да отговаря на техническите изисквания, защото и се най-вече на мерките за сигурност. И виждате резултата какъв за първ път от години насам. От нас на стартовата решетка ще